Здравейте, хора! Иван е тук! И днес ще развенчаем стотици различни митове. Гледайте това видео до края, за да видите дали можем да полетим на фламинго до небето. Летя! Между другото, някой да е виждал Едуард? Не. Едуард! И първият мит е, че не можеш да караш колело под вода. Вау, това е моят велосипед. Хора, харесайте видеото, ако можете да карате колело. Надявам се, че всички знаят как да карат колело. Сигурен ли си в това? Как е? Можеш ли? Малко е трудно да се премести. Да, не е чак толкова лошо. Малко е трудно да се въртят педалите, но във водата е много по-трудно. Вижте скоростта! Наистина бих искал да опитам, но не искам да се мокре. Да. Това е работа на Едуард. И този мит е развенчан, тъй като не можете да карате колело под вода. Браво, Едуард! Да преминем към следващия мит. Чувал съм мит, който гласи, че не можеш да се абонираш за канал, докато гледаш видеоклип. Може да докажете, че това е грешка. Вие може да направите това възможно. Абонирайте се сега! Може да поставите контейнер над главата си и да ходите под дъното. И да дишате, ето така. Може да просто да дишате под вода. Да го изпробваме. Едуард, готов ли си? Хубаво е, но те болят ушите, когато искаш да се гмурнеш под водата. Нека те бутна. Той е под вода, вижте. Той не може да диша. Можеш ли да дишаш? Мога да дишам. Това е луд мит, но изглежда наистина готино. Митът е потвърден. Така, за следващия мит не можете да сгънете хартия повече от 7 пъти. Добре, давай. 1, 2, вече я чувствам толкова дебела. И 3, колко са? Ще направя 4 и сега. Не мисля, че мога да издържа повече от 5. Дори 7 не мога да направя. Доста е трудно. За мен това е потвърден мит. И за мен. Но мисля, че това е защото хартията е твърде малка. Нека опитаме с по-голяма листа хартия. Последвайте ме. Нека опитаме с тази голяма, гигантска хартия. Колко сгъвания мислите, че ще са необходими? Мисля, че 7. Все пак е доста голяма. Това ще е второто сгъване. И все още мисля, че е много тънка. Така че нека... Да, доста е тънка. Третото е. Това е само трето. Нека опитаме четвърто. Добре, значи това е пето. Става наистина дебело. Едва след петото сгъване. И може би ще стане... Може ли да издърпаш това нагоре? Хайде, 7. Бърто, ще го пипнеш ли? Това е 7. Наистина е дебело. Да видим дали можем да направим още едно. Добре, можеш до някъде да го направиш. Да! Ето го! Потвърждение! Митът беше официално развенчан. И така, за следващия мит казват, че ако сложиш човек в гигантска кутия от хартия, не можеш да го избуташ и не можеш да излезеш. Аз мисля, че наистина мога да изляза и да я разкъсам. Ще видим. Звучи доста лесно. Просто вземи плика. Точно! Боксови ръкавици и ще вляза вътре, за да видим как ще се получи. Хайде, влизам вътре. 3, 2, 1, давай! Ура! Най-накрая го направих. Беше наистина трудно. Така. И този мит е развенчан. Сега нека преминем към следващия мит. За следващия можете да изпържите яйце с сешуар. Можете ли да изпържите яйце? Нека щупим едно яйце тук. Ако това проработи, ще съм много изненадан. Не мисля, че ще се получи, честно казано. Това не работи много добре. Имам по-добър вариант. Тогава каква е твоята опция? Добре, да видим. Това е супер горещ строителен вентилатор. Би трябвало да помогне. Ще отнема известно време. О, това наистина работи. Доста добре, нали? Да, не знаех, че ще работи така. Не е най-доброто, но е годно за ядене, мисля. Сигурен ли си, че това е годно за ядене? Не. Хубаво! Ето го твоето яйце. Искаш ли да го изядеш? Не, добре съм си. И аз ще кажа, че е 50 на 50. Потвърдено и разкрито. Ако го печете достатъчно дълго, може би ще е напълно сготвено.
И може би ще ви е нужно и малко олио. И следващият мит. Пак си взехме тигани. И малко газирано. Слагате газирано в тигана и очевидно може да направите карамел от газираното. Става по-твърдо, когато се нагрее. Имам много захар, така че мисля, че може би ще е възможно. Значи аз имам кола. И аз имам Кока-кола също. Аз имам спрайт. Аз си взех фанта. Ако захарта в нея е истинска, мисля, че ще има нещо като портокалов вкус. Готови ли сте? Добре, някак си кипи. Чувствам, че ще заври или нещо подобно. Добре, всички, сложете си тиганите и да видим дали можем наистина да направим карамел. Нека изчакаме известно време. Всъщност мирише на карамел. След известно време, всъщност имам малко карамел. Всъщност това е спрайтът. Течността се изпари и захарта все още си е там. Толкова е яко. Моето е някак си добре, но все още е много течно. Това е така, защото няма захар. Няма захар, няма карамел. Просто се изпарява. Моето върви доста добре. Мисля, че е точно като при теб. Този мит е потвърден. Да преминем към следващия. Добре, значи за следващия мит, ако поставим свещ в съд, пълен с вода, запалваме тази свещ и слагаме чаша върху нея. Водата ще влезе в чашата. Как работи? Какво? Това е първият ми опит в реалния живот. Водата наистина се покачва. Nice. Но наистина става бавно. Уау! Добре, и аз ще опитам. Боже мой, това беше толкова яко. Да, това беше хубаво. Знаеш, митът е потвърден. Чух също, че можеш да ходиш по яйца, когато са в корите и няма да се счупят. Имаме си пътека. Мисля, че ще се счупят. Хора, какво мислите? Ще се получи или не? Мисля, че няма да се получи според това, което направихме преди. Но не мисля, че ще се счупи. Да, и аз. Може би ще се счупят, може би не съм съвсем сигурен. Малко ме е страх. Просто стъпи. Да! Да, ходи, той ходи. Ходя по яйца и те не се чупят. Да! Наистина можеш да ходиш по яйцата и те няма да се счупят. Мисля, че се счупиха, защото накрая стъпах накриво. Да! Така че този мит е... Всъщност, можете да ходите по яйца. Да преминем към следващия мит. За следващия вид мит имаме слайм. И очевидно, той може да се разтегне до 10 пъти от нормалния си размер. Толкова е лепкав. Фу, отвратително е. После ще си измия ръцете. Заемаш две страни, после поп и после... Имаш уменията, нали знаеш? Не мисля, че става по-голямо. Искам да кажа, направих тази малка роза. Не става, хора. Просто не става. Да, не става. Така че митът е развенчан. За следващия мит можете да отворите кутия газирано, използвайки друга кутия газирано. 3, 2, 1. Мисля, че някак си я отворих. Ти го направи. О, боже мой, аз го направих. Направих го. Все още не знам как да го направя. Да, току-що го направих. Искам да кажа, има малко течност. Този мит изисква известни умения, но е потвърден. Иван, много странен обяд си ни донесъл. Не се притеснявай, това не е обяд. Това е следващия мит. Очевидно, ако имате филия хляб в устата си така, можете да нарежете лук и очите ви няма да се насълзят. Значи искаш да опиташ, а? Който и да спечели, го прави без хляб. Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Той печели. Прави го без хляба. Не е нужно да се справям без хляб. Да видим. Ще нарежа един лук. Очите ми вече започват да... Наистина ме разплаква. Ще се опитам да отрежа колкото е възможно повече. Само да го отрежа. Какво е чувството? Сериозно? Не се ли разплакваш? Наистина работи! Хора, използвайте този лайфхак! Това наистина проработи. Доста съм изненадан, че проработи. Да, ако готвите и трябва да нарежете лук, просто го използвайте. Митът е потвърден. И така, за следващия мит казват, че не можеш да счупиш яйцето си в ръката си така. Не е възможно. Едуард, ти си прав. Опитай се да го стиснеш колкото можеш по-силно, Кали. Толкова е трудно, не се чупи. Опитай се да го счупиш. Добре. Предполагам, че се стараеш най-много. Дори ти можеш да го направиш. О, боже мой! Невъзможно е! Чух, че това... Просто, боже, толкова е трудно. Невъзможно е.
Не, с една ръка. Не е възможно. Това е истинско яйце. Защо яйцето е толкова твърдо? Обикновеното яйце не е толкова трудно, не е толкова твърдо. И така, за следващия мит се казва, че ако сложим малко витамин С в Кока-Кола, тя ще стане прозрачна. Това е твоята Кока-Кола. И така, 1, 2, 3. Добре, започва да бълбука и витаминът се покачва. Но все още не е прозрачно. Опитай да я разклатиш. О, боже мой! Нищо не се случва. Хора, не мисля, че този мит работи. Дори не изглежда да става прозрачно. Този мит е развенчан. Следващия. Едуард, ами ако ти кажа, че можеш да правиш пуканки, използвайки маша за коса, явно е наистина горещо. Да видим какво ще се случи. Така че, ще взема малко зранца. Опитвам се да взема... Добре, тук имаме едно. Пада. Добре, имаме 2 семена. Добре. Сега. Да опитаме отново. Добре, с тези двете. Сега можем да наблюдаваме какво ще се случи. Мисля, че трябва да почакаме малко. Просто трябва да почакаме малко. Някои неща отнемат много време. О, едното падна. Добре, само това чакаме. Хайде да е. 20 000 години по-късно. Чувствам, че трябва да проработи. Развенчаване на мит. Чакахме твърде много. Не работи. Иван, спри да ми разваляш уредите за коса. Няма да имам с какво да си правя прическата. Всъщност имам още една идея как да ти помогна с кадровата коса. Това е още един мит. Казват, че хората използват конец за зъби. Всъщност, може да изправите кадровата си коса и да я превърнете в права коса. Какво имаш предвид под превърнете? Аз харесвам косата си. Няма значение. Да опитаме. Така че, просто я слагаш ето така. Не мисля, че трябва да го направиш така, а така. Добре, стана ли? Малко. Какво имаш предвид? Поне сега ме ришеш по-добре. Какво имаш предвид? Работи! Малко. Така че... Кой мисли, че митът е развенчан? Вдигнете ръка. Дори не мога да видя. Бих казал, че е разбит. Развенчан мит. Какво се случи? Просто не мога да стана. О, знам! Има един мит. Казват, че ако седнеш на пода, свържете краката си един с друг и след това се издърпвате. Така ще можеш да се изправиш. 3, 2, 1. Почти. Да опитаме отново. 3, 2, 1. Дишай. Не мога! Иван, толкова съм гладен. Този последен мит. Няма проблем. Ето ни следващия мит. Така че, както се казва, динята има точно такъв вкус. Като краставица с захар. Искаш ли да опиташ? Добре, ще опитам. Хайде сега! Давай! Нека започнем с това. Не, кажи ми какво е. Добре. Отвори устата си. Яш! И така, хъпни си. Какъв е вкусът? Отвратително! Харесваш ли диня? Сега втората съставка. Добре. Официално краставицата с захар изобщо не е с вкусна диня. Развенчан мит! Следващия. А сега, за най-щурия мит на деня. Можете ли да летите на надуваемо фламинго? Вижте какво си имаме тук. Имаме 12 бутилки с хелий. Може би с много хелий щеше да проработи. Нека проверим. Едуард, вземи фламингото. Добре, значи това е фламингото. Но какво е хелий? Не знаеш какво е хелий? Ще обясня. Значи, имаме балон ето тук. О, боже мой. Слагаме малко хелий. А сега магията. Да се захващаме за работа. Боже мой, нека опитам. И така, ето какво прави хелият. Той е по-лек от въздуха. Прави гласа като... Здравей! О, боже мой! И така, хора, да се захващаме за работа. Добре, вземи това тук. Хей, какво правиш там отзад? Другите ще се справят. Добре, хубаво, ти не дай да летиш. Чакай, всъщност мисля, че бихме могли да го направим по-добре. С помощта на балони. Имам и няколко балона пълни с хелий, което потенциално би могло да повдигне това фламинго.
толкова много балони и всичките са пълни с хелий. Ето балоните. Взимаме няколко. Всеки получава балон, а след това ще ги вържем за фламингото. И ще се опитаме да го накараме да лети. Мисля, че ще се получи. Да. И ако искаш, вдигни го така и го пусни. Пада наистина бавно. Мисля, че ако използваме 3 или 4 пъти повече балони, всъщност ще лети. О, не, Иван. Как ще кацнеш? Летя! Летя! Във въздуха съм! Във въздуха съм! Опитах това. Не се получи толкова добре. Този мит е развенчан. Не можеш да летиш с фламинго, използвайки стотици балони. Добре, положихме твърде много усилия. Това е всичко за това видео. Благодаря за гледането. Не забравяйте да натиснете бутона за абонамент. Харесайте, споделяйте и натиснете камбанката, за да не пропускате новите ми видеа. Днес развенчахме много митове. Надявам се, че ви е харесало. Чао, чао!